8 декември. Краят на търпението. И тогава Господ каза: Духът, който съм му дал, няма да владее вечно от човека. Битие 6.3. В дните на Ной не всички хора са били в пълния смисъл на думата езически идолопоклонници. Класата, която е изповядвала познание за Бога, са били хора, които са имали най-голямо влияние и водещи в осуетяване на Неговото Слово, казано им от Ной. Те не само са отхвърлили веста на верния проповедник на правдата, но като своя господар дявола са търсили всички средства по силите си да пречат на другите да вярват и да бъдат послушни на Бога. Докато предупредителната нота за идващото унищожение на това поколение е звучала от Ной, за тях е било време на възможност и привилегия да станат мъдри за спасение. Но те са отдали ума си под контрола на Сатана, а не на Бога, и той ги е измамил, както е направил с нашите прародители. Светът преди потопа е разсъждавал, че от векове законите на природата са били установени. Сезоните са се повтаряли по реда си. Реките и потоците никога не са преминавали границите си, а пренасили водите си безопасно до гордото море. Установени закони са запазвали водите да не излизат от бреговете им, но тези причини не са разпознали ръката, която е задържала водите, казвайки до тук ще стигате и не по-далече. Тогава са разсъждавали, както разсъждават хората сега, че природата е над Бога на природата и нейните пътища са така установени, че самият Бог не може да ги промени, като по този начин са превърнали в съзнанието на света Божиите послания на предупреждение в заблуда. Голяма измама, разсъждавайки, че ако веста на Ной е вярна, природата би се отклонила от своя ред. Човешката природа в дните на Ной, неповлияна от Божия дух, е същата и в нашата епоха. Исус в своите твърдения и представения е разпознавал битие като думите на вдъхновението. Мнозина признават Новия завет за божествен, докато не проявяват специално отношение към старозаветните писания. Но тези две велики книги не могат да бъдат разделени. Вдъхновените апостоли, които са написали Новия завет, постоянно пренасят ума на изследователите на писанията назад към Стария завет. Христос пренася умовете на всички поколения, сегашни и бъдещи, към Стария завет. Той се е отнасял към Ной като към буквална личност, която е живяла. Той се е отнасял към потопа като към факт в историята. Показвал е идентичността на това поколение като характеристика за тази епоха. Истината и животът е предвидил въпросите и съмненията на мъже и жени по отношение на Стария завет, като го е обявил за божествен. Знамение на времето, 20 декември 1877 година.